Атанас Аргюров, председател на управителния съвет на регионална структура Варна. Юлия Хвърчилкова, член на управителен съвет регионална структура Варна. Ярослав Спасов, член на управителния съвет Варна. Да си част от управителния съвет на регионална структура не е лесна задача. Организацията на множество семинари, обучения, пък и забавления отнема доста голяма част от дните ни, но въпреки това вярваме, че така сме полезни за бранша. Увеличаване на структурата, създаване на един добър екип и регулиране на пазара. Пазарът е жив, доколкото има сделки. Сделките не са чак толкова много, но се сключват на високи нива. Поне до края на годината ще задържи интереса. След нова година не очакваме някаква съществена промяна на тенденциите в продажбите. Така че смятам, че поне до края на първото тримесечие на следващата година пазара ще е динамичен в тези си нива, в които е сега.